Искам да ви разкажа за един проект, върху който работих, докато бях част от програмата на NYU Stern, който е свързан с футболната индустрия и по-частно, и в частност как футболът оперира като бизнес. Преди да започна работата си върху самата индустрия и да разбера каква е динамиката в начина, по който оперират футболните отбори. Аз съм гледал на футбол, както всеки един човек обикновено гледа на футбол, по-скоро от гледната точка на футболният фен. Но с моята работа с колегите, които може да видите долу в дясно, с които работихме върху този проект, се научих да гледам на футбол не само като на спорт, а по-скоро на индустрия, с нейните силни и слаби страни. И някои от нещата, които открих, бяха наистина озадачаващи и основно свързани с огромните приходи, които индустрията генерира, но по-шокиращо с огромните загуби, които мнозинството от футболните клубове регистрират заради неустойчивия бизнес модел, който имат. И идеята на самата презентация, на самия проект, беше да видим защо тези компании генерират такива загуби, дали могат да се позиционират стратегически по-добре на пазара и да превърнат тези загуби в печалби. Като кратко съдържание на моята презентация, първо ще ви запозная с футболната индустрия и с някои особености на начина, по който оперира. След това ще навляза малко в детайли за микроекономиката, свързана с всеки един футболен клуб, конкретно как той генерира приходи и за какво се харчат тези приходи под формата на разходи. И като извод ще ви покажа няколко добри стратегически позиции, които един клуб може да вземе с идеята да оптимизира разходите и приходите си по начин, за да може да генерира достатъчно високи печалби. Футболът е част от спортната индустрия. Спортната индустрия е бизнес за 80 милиарда долара на година и е по-голям бизнес от киноиндустрията и от музикалната индустрия взети заедно. От спортната индустрия футболът е най-голямата индустрия. Както можете да видите, голямото червено кръгче, това е футболната индустрия в Европа. Колкото по-надясно е самото кръгче, това означава, че тази индустрия расте по-бързо от другите и може да видите, че футболната индустрия е не само най-голямата спортна индустрия, но е една от най-бързо растящите. Като основно растът е фокусиран върху Европа и върху Латинска Америка, докато на американския пазар не е чак толкова популярен като спорт. Това също може да го видите на тази графика. Както виждате, в Европа бизнесът е абсолютен цар сред останалите спортове. Същото е важно, важи и за Азия и за Латинска Америка, като на северноамериканския пазар типично американски спортове като хокей, като бейсбол и като американски футбол доминират пазара и единствено там футбол изостава. Това искам да ви покажа, че футболната индустрия е основна индустрия на спорта в Европа, като основната част от приходите, може би над 80% от тях, се генерират от европейски клубни отбори и затова съм решил в последващата презентация да се фокусирам основно върху европейския футбол и да оставя на страна азиатският и латиноамериканският, които въпреки, че са важни за цялостната динамика на индустрията, са относително малки като процент от общо генерираните приходи. Освен, че футболната индустрия е голяма, тя продължава да расте и футбол се очаква да расте с 5% на годишна база до 2017 година. И ако го съпоставите с останалите спортове в световно равнище, ще бъде една от най-бързо разрастващите се индустрии, като ще нараства повече, отколкото глобалната икономика. С тази графика искам да ви покажа каква е екосистемата на футболната индустрия, кои са основните играчи и как те си взаимодействат. Като започнем най-отляво, може да погледнете, че там се намират медийните компании, които обикновено подписват телевизионни договори или с футболната лига, в която оперират футболните клубове, като може примерно да бъде Висшата лига, или директно могат да сключват такива договори с самите футболни отбори. Като при тези договори те трябва да заплащат определена сума, за да получат правата да излъчват в боите на съответните футболни клубове. Като приходите, които те получават за излъчването на тези двубои, са обикновено от спонсорски компании, които използват времето между двете полувремена за излъчването на реклами или от телевизионен абонамент, от феновете, които плащат, за да могат да гледат спортни събития. В центъра на самата екосистема стоят футболните лиги,
като футболната лига получава основно източниците си на източниците на приходи на самата футболна лига са три. Едната е, както вече споменах, от медийните компании под формата на договори. Другият източник е от феновете, които заплащат билети за посещаване на събития на живо. И третият източник е от спонсорски кампании. Като такива спонсорски кампании мога да ви дам за пример английската висша лига, примерно се казва Barclays Premier League, защото има спонсорско споразумение с Barclays, една от най-големите банки в Обединеното кралство. И най-вдясно може да видите самите футболни клубове и основните източници, които те имат на приходи. Както може да видите от графиката, те са 4. Единият е чрез разпределение на приходи от самата футболна лига, като в тези приходи обикновено се включват основно приходите от медийните компании, съответно спонсорски договори, които клубовете могат да сключат с предимно спортни компании, като Nike, Puma, Adidas и така нататък. И третият източник, основен източник на приходи са приходите от продажба на билети и също брандирани продукти, като тениски, спортна екипировка и така нататък. Четвъртият малко нетрадиционен източник на приходи са от трансферни суми, като за някои футболни отбори те могат да бъдат с отрицателен знак и на практика това е типично за по-големите европейски клубни отбори, които са нетен купувач на играчи, а за някои по-малки отбори те могат да определят цялостната динамика на техните приходи и това е характерно особено за източноевропейските клубове и типично за Хърватска, за Сърбия, до някъде за България и от западноевропейските лиги, такива лиги, които генерират трансферни приходи, нетни трансферни приходи са в Португалия и в Холандия. Основните разходи, които един футболен клуб има, са за заплати на футболисти. Други типове разходи, които се струват да бъдат отбелязани, са такива по амортизацията на самите договори на футболни играчи, които са обикновено около 20% и могат да бъдат значителни в зависимост от това колко добра е политиката на самия футболен клуб в третирането на играчите, колко често те могат да се контузват и други фактори, които могат да имат такова влияние. И третият фактор, за който ще говоря малко по-късно, са разходите, фиксираните разходи на самия футболен клуб, които са свързани с поддръжката на стадиона, организирането на спортни събития, покриването, осигуряването на необходимите условия за покриване на самите футболни клубове. И тези разходи, което е важно да бъде отбелязано, са предимно фиксирани и те създават много, много трудности на клубовете, които няма достатъчно финанси, за да ги покриват. И това всъщност е в основата на загубите на голяма част от клубовете, но за това ще говоря малко по-късно. Няколко думи също за новите правила, които УЕФА въведе от 2014 година и по-конкретно правилото за финансов фейрплей. Според това правило, клубовете трябва да ограничат размера на средствата, които харчат за трансферни суми, с идеята тези клубове да имат по-дългосрочна ориентираност, да се грижат повече за развитието на инфраструктурата на своите школи и също така да се защитят интересите на кредиторите. И като цяло идеята е клубовете да са фокусирани по-скоро към дългосрочното си представяне и на игрището и финансово, отколкото да са конкретно фокусирани върху резултатите, които ще постигнат през следващия, да кажем, игрови сезон. И както може да видите от първата графика, резултатите са очевидни, като за първи път от последните няколко години растат в приходите, които получават отделните клубове, е по-голям, отколкото растат в заплати. И това в финансово изражение веднага има отражение върху оперативните печалби на клубовете, като през 2014 година те регистрират печалби на стойност 800 милиона евро, което е повече, отколкото те са регистрирали през всяка една година от цялостната футболна история до сега. Сега ще ви разкажа малко за основните източници на приходи, които има един традиционен футболен клуб. Ще се спра на два конкретни, при които динамиката е сериозна и тя води до цялостната промяна на облика на футболната индустрия, а другите само ще ви спомена. Значи основните източници, както вече споменах от слайда, обобщаваш цялата индустрия, са от медийни договори, от мачове, от трансфери, които са
могат да бъдат и с положителен, и с отрицателен знак, и от продажби, или по-скоро от спонсорски договори. Едно от последните развития в футболната индустрия са колосалните медийни договори, които някои от футболните лиги успяха да подпишат с медийни компании през последните 3 години. И това, за да ви обобщя защо това се случва, искам да ви разкажа малко и за медийната индустрия и по-конкретно за телевизионната медия. Традиционната телевизионна медия. Компаниите, които оперират в тази индустрия, са подложени под сериозен натиск от нетрадиционни платформи като YouTube и Netflix, които хората предпочитат да потребяват повече видеосъдържание там, отколкото на традиционни телевизионни програми. И това води до сериозен отлив на хора, които гледат телевизия. И един начин, по който телевизионните компании могат да задържат интереса на своите потребители чрез предлагане на нещо, което хората настояват да гледат на живо, и спорта е нещо, което наистина хората предпочитат да гледат на живо, отколкото на запис. И затова има огромен прилив на интерес от страна на медийните компании към излъчване на спортни събития. Това Дисни осъзнава още в началото на 21 век, когато придобива ESPN, най-голямата спортна компания, най-голямата телевизия, която излъчва спортни събития в щатите, и сега това е най-гледаната телевизия в щатите. Европейските компании с малко закъснение възприемат същия модел, като последните договори, които те подписват, са от Sky и British Telecom в Обединеното кралство и са на стойност 3 милиарда евро на годишна база. Тоест, цялата лига ще получава по 3 милиарда евро приходи от тези договори, които са два пъти по-високи, отколкото в испанската и в германската лига. Една от причините клубовете да генерират толкова големи доходи от медийни договори е огромния интерес от гледна точка на феновете в глобален мащаб. Особено в Азия и в Африка, където има сериозен интерес и покачващ се интерес към футбола като спорт. И хората гледат много европейски футбол, и в частност Висшата лига и УЕФА, т.е. турнирите, които са на наднационално равнище, като Шампионска лига и Лига Европа. И това е и всъщност начина, по който по-малките отбори, по-малките лиги могат да се възползват от динамиката, която се създава на медийния пазар, защото по-малките пазари като цяло не са чак толкова интересни за медийните компании, и финансовите условия, които се предлагат на държави като Македония, България или Словакия в нашия район, са много по-непримамливи и не са достатъчни със сигурност за компаниите, за да покриват своите разходи. Единственият начин те да генерират приходи от медийни договори е чрез участие в УЕФА, като се очаква през следващите 3 години тези приходи да нараснат с 35% на годишна база. Както виждате, споменал съм и как е в момента ситуацията в България. Тя не е по-различна от това, което се случва като цяло в Източна Европа. Медийните компании не предлагат толкова много за излъчване на български мачове, като най-голяма интерес е към Шампионската лига, и съответно оттам са и най-големите приходи за българските отбори. Другият основен източник на приходи за традиционният футболен клуб в Европа са от спонсорски договори. Но когато говорим за традиционния футболен клуб, говорим по-скоро за по-големите клубове. Както може да видите, със светло сиво съм отбелязал какъв е ръстът на приходите от спонсорски договори за топ 20 отбора в Европа. Може да видите колко е голям, и може да видите колко голям е той за остатъка от топ 100 отборите в Европа. На практика цялостната концентрация на този тип договори е сред топ-отборите. Като казвам топ-отбори, говоря за Реал Мадрид, Барселона, Манчестър Юнайтед, които са големите печеливши от тази голяма динамика. И причината за това е, че тези отбори имат огромна база от фенове в световен мащаб. И съответно спонсорските компании предпочитат да имат достъп до повече и повече фенове, за да могат да създават бранд ауернес за сред тези фенове, и затова и условията, под които те подписват такива договори с тези клубове, са по-благоприятни за тях. За пръв път английската висша лига изпреварва по приходи от спонсорски договори германската лига, която традиционно получава основната част от своите
от своите приходи именно такива, такъв тип договор, като растат през последната година е 90% и този ръст според мен ще продължава да бъде същият. Просто защото Висшата лига се превръща в първенство, което буди страшно голям световен интерес, а спонсорските компании имат голям интерес именно към такива лиги, които могат да им отворят вратите към все повече потребители в световен мащаб. В България, за съжаление, много малка част от приходите всъщност за футболните клубове идват от спонсорски договори, около 23%, но може да вземем примери от лиги като Македония и Словакия, които успяват да подпишат, въпреки малките си размери, успяват да подпишат много изгодни договори, спонсорски договори за себе си. И Македония и Словакия са едни от малкото страни в Източна Европа, които на практика клубовете генерират позитивни финансови резултати. Така че може да се получим от тях. На тази графика искам да покажа топ 20 отбора, от какви източници получават основната част от приходите си. Това са отборите, които нямат развита академия, основно разчитат на вносен талант, за да се развиват. Това са отборите, които имат собствена академия и разчитат на академията си, за да могат да имат достатъчно конкурентно способни състави. И това са отборите, които имат академия с целта да продават вътрешно развитите играчи, с цел други отбори да се възползват от тях. Както може да видите, от първите 10 отбора, голяма част от тях са фокусирани в горната лява част, където са големите спонсорски договори. Това не трябва да ви изненадва предвид това, което ви казах на предишния слайд. А долу може да видите, че са отборите от долната половина на топ 20, а това именно са отбори от Висшата лига, които се възползват на максимално от новият подписан договор, за който ви споменах и който ще им генерира 3 милиарда евро на годишна база. Сега искам да ви поговоря малко за обратната страна на монетата с разходите, които имат основните клубове в Европа. И първо искам да ви покажа колко бързо нарастват разходите за трансфери и разходите за заплати на играчите, които са и основният разход за голяма част от клубовете. Това са 10-те отбора, които са спечелили Шампионската лига между 2004 и 2014 година. Може да видите, че стойността на самия отбор, който е спечелил турнира, нараства повече от 100% за периода, докато приходите, които се получават за същия период, нарастват доста по-малко от 100%. И това просто ви показва, че всеки един приход, който се генерира от Шампионската лига, на практика отива и се измъква като полза от самите играчи. Те могат да преговарят по-добри условия за себе си, по-високи трансферни суми и това води до загуби за самите футболни клубове. Тези две графики дават още по-явна представа за динамиката на разходите при футболните клубове. Това са основните два вида разходи за всеки един футболен клуб. Първо, както ви казах, са заплатите и второ са оперативните разходи, за които споменах по-рано, че са основно фиксирани. Може да видите, че в лиги като испанската и германската отборите залагат много повече на духа в самия отбор, което води играчите да предпочитат да остават с самия футболен отбор, въпреки че могат да получават по-малки заплати, с идеята, че отборът е достатъчно добър, за да се пребори с конкуренцията и това води до по-малки в процентно изражение заплати спрямо приходите, които генерира един клуб, докато в Висшата лига, Украина, да кажем, и в Португалия, заплатите са изключително високи и голяма част от играчите предпочитат да предоговарят договорите си и да имат по-изгодни сделки или просто да прескачат в следващия футболен отбор, където могат да генерират повече печалби и това води всъщност до големи разходи за клубовете и загуба за съответните отбори. Фиксираните разходи може да видите, че са сравнително малък процент от водещите лиги, но ако ви покажа разбивка за лигите в Източна Европа, ще видите, че те представляват между 70 и 80% от приходите, които един клуб в Източна Европа генерира. И при такива фиксирани разходи просто е на практика невъзможно такъв клуб да генерира достатъчно приходи, за да може да излезе на печалба. Единственият изход за такива малки отбори в Източна Европа е участието в европейски турнир. То генерира наистина огромни приходи спрямо икономиката и спрямо мащабите на един клуб.
и може да е достатъчно, за да спомогне за самия клуб да излезе на печалба. Няколко обобщения също, които искам да ви кажа във връзка с динамиката на приходите и разходите на всеки един футболен клуб и как той може да се позиционира с идеята да се възползва от тази динамика и да реализира позитивен финансов резултат. Това са две оптимални точки, до които аз и хората, с които работих, достигнахме. За клубове, в зависимост от тяхната големина, ние разделихме клубовете на 4 основни групи, които може да видите там. В зависимост от местоположението им в лигата, колко големи разходи плащат и какво е крайното им класиране в самата лига. И съм дал също по един пример за отбор от всеки един, всяка една от тези групи. Като отборите, които са в lower tier или leaders, са тези, които до голяма степен се справят по-добре финансово, отколкото тези, които са по средата. И причината е точно формата на графиката, която показва, че за един клуб, за да се придвижи от lower tier до leader, трябва да премине през период, в който има огромни разходи, които обаче не са компенсирани с достатъчно добри резултати, а резултатите от своя страна са тясно корелирани с приходите, които този клуб може да реализира. Също така има много висока корелация между разходите, които един клуб прави и резултатите, които постига, като тая корелация е от 0,74. Нашата идея беше, че клубовете, които трябва да са в средата, които са в средата, трябва да преценят дали е по-удачно за тях да се придвижат към първата част, като лидери, или към lower tier клубовете, с идеята да превърнат текущото си финансово състояние в положително. И тук, като крайно обобщение, съм разгледал няколко клуба и къде се намират те в момента като общи разходи и като резултати и какви действия могат да предприемат, така че да оптимизират финансовото състояние. Клубове като Монако, Ливърпул и Атлетико Мадрид е по-изгодно да започнат да съкращават своите разходи с идеята, че те могат да постигнат по-слаби резултати. Но въпреки тези по-слаби резултати могат да постигнат положителни финансови резултати. Тоест техният фокус трябва да е съкращаване на разходи и максимално възползване от благоприятното влияние на медийни договори в техните индустрии, в техните футболни първенства, също така спонсорски договори, които могат да използват максимално. Тук също са отбори, които са от по-ниски лиги, чиято цел трябва да бъде класиране в шампионска лига и участие в европейски турнири, което ще им донесе повече доходи, отколкото разходите, които имат. И съответно те ще могат да разпрострат разпрострат своите фиксирани разходи към по-голям обем от приходи, докато отбори като Манчестър Юнайтед, Париж Сен-Жермен, Байер Мюнхен и Ювентус трябва да се стремят да превърнат своята търговска марка в глобална търговска марка, такава каквато е Coca-Cola и Pepsi. Те трябва да се стремят да максимизират броя на потребители, които гледат тяхното представяне, трябва да постигат високи резултати, за които трябва и да харчат много. Но големите харчове могат да бъдат оправдани, ако има големи приходи от спонсорски договори, големи приходи от медийни договори и също в по-малка степен от трансфери. Благодаря ви много.